продължаваме ключовете на тъката. Тоест така. От тук правим на улица. На улицата е от нас. А за да мога да ги стигна на другите. Така. Много работи е. От това машин, основно нещо, многократно е да бъдат основен запас. Това И сега вървим. само да имате търпение да тренирате повече време. Добре, ако махне кракът, ще стане ли пак енкълва? Ако по някакъв начин ти махне кракът. Снима видео за Япония. Добре са Фейсбук. Остана вече записан в... Но нека да отделят специално. Това е много чубанско. Тук като натискаш трябва да като наблъскаш и не е едно какво да просто да поправя. По-повече нека е труд да тръгнем да правиш някакво първане състезание на спари и трябва да се направя до 1000 пъти. Така, сега другия. Другия просто от тук. Така. Хората са техните, мразите да тренират техните. Сега следвия го връща. Някой да те наблюдава и да изпитва елементите. Не, че